днеска не ви представяме поредната супер мощна, супер скъпа или супер луксозна кола, а ви представяме един от най-популярните модели на българския пазар, новото поколение на Dacia Duster. Води се трето поколение. Само че, реално погледнато, това е първото наистина ново поколение на Duster, защото много добре знаем, че второто беше един доста мащабен фейслифт на първото и реално беше един 14 годишен модел. Сега, това вече е автомобил изграден на изцяло нова платформа, модулна платформа на концерна Renault и новостите в него са доста значителни, не само в дизайна, както виждате. Двигателите са 3 на брой, а вариантите на задвижване 4. Тъжната, но съвсем очаквана новина е, че няма да има дизел. Като най-бюджетно в горивно отношение решение е 1-литровият 3-цилиндров мотор с фабрична газова уредба на пропан-бутан и 100 конски сили мощност. Гамата надгражда изцяло новия за модела 1,2 литров също 3-цилиндров мотор с мека хибридна система и мощност от 130 конски сили. Той е единственият, който освен с предно задвижване на колелата се предлага и с 4x4. И последното предложение е първият за модела хибрид, комбиниращ 1,6 литров атмосферен мотор с електромотор и стартер генератор с високо напрежение, който достига обща изходна мощност от 140 конски сили. Това е единственият Duster с автоматична скорост на кутия, а останалите са с 6-степенна ръчка. 4x4 системата е нещо, което напълно се заслужава, защото това е един от малкото автомобили в този сегмент. Реално това е SUV B плюс сегмент или SUV C вече, както са решили да го позиционират тук в България. Но това е един от малкото автомобили в този сегмент, който има напълно истинска 4x4 система. Какво ще рече това? Освен, че може да бъде заключено между предния и задния мост в съотношение 50 на 50% предаването на тягата, както беше до сега, вече имате режим за сняг, както и режим за кал и пясък. Освен това има и екологичен режим и автоматичен режим. Освен това разполагате и с увеличен пътен просвет от 217 мм. В тези версии с 4x4 имате по-различна предна броня, за да атакувате по-високи препятствия. И ъгъла на преден заход е 36 градуса, а отзад на отход 31 градуса. Така тази кола, която всъщност е и доста лека, става идеално за сравнително лек, че не е чак толкова лек офроуд. Зад волана Duster е приятен автомобил, един от малкото наистина леки автомобили, които останаха на пазара. Теглото му не мога да ви кажа точна цифрата колко е, но със сигурност е около 1,3, ако не е надолу тона. Така че колата се усеща много приятна при управление по завой, директна е, пъргава е, лека е, от кога не бяхме карали леки коли. Този двигател, макар и да е с 3 цилиндъра, върви доста приятно. 130 коня никак не са малко. Динамика не му липсва. Другото е, че колата е станала малко по-голяма на всички размери. Отвътре е доста по-широка като пространство и предлага приятен комфорт на возене. Седалките са комфортни много, меки са. Няма никакви драми с окачването. Разбира се, поглъщането на неравностите не е най-силната му страна, но тя никога не е била и никога не може да очаквате от един бюджетен съдеход подобно нещо, но е изключително грамотно, бих казал, направено, така че няма да имате драми в това отношение никакви. Управлението е добро, вolaната е достатъчно стегнат вече, на предишното поколение беше малко като разкачен. Тук е
съвсем добре. Не мога да отправя никаква съществена забележка към пътното поведение на този автомобил. Единствената забележка, която бих отправил, сега в момента съм на отворен прозорец, но дори и на затворен при по-висока скорост при магистралата, малко по-шумничък е вътре. Винаги е бил такъв. Клиентите на този модел това няма да го забележат и няма да го отчитат като някакъв особен недостатък. В интериора на Duster има доста приемственост с неговия предшественик, но въпреки това, разбира се, е чувствително модернизиран. Ето тук имаме 10,1 инчов екран, който е във високите нива на оборудване. Има така наречената, забравих точно как го наричаха от Dacia, една поставка за телефона ви, която го захваща. Много удобно. И винаги сте с най-модерната мултимедия, тъй като телефоните си ги апдейтвате постоянно. Ето го контролера за новата 4x4 система с новите режими. Не е много пораснал отвънка на габарити, 4,3 метра малко отгоре е автомобила, но отвътре имате доста пространство, повече от неговия предшественик. Интересна иновация отвътре са 6 точки на различни места в автомобила за закрепване на аксесуари като телефон, раница, фенери и така нататък, наречени U-Clip, които силно напомнят на Simply Clever решението на Шкода. Повечето аксесуари обаче се предлагат срещу доплащане, макар че са на твърде достъпни цени. Duster все още е достъпен. Цената му започва от близо 37 000 лева и достигат до 53 000 лева при хибридните модификации. Тази в момента с 3-цилиндров двигател с 130 конски сили и 4x4 задвижване и с високо ниво на оборудване Extreme е около 53 000 лева. Вижте още тестове на интересни машини на скорост.info, харесайте Facebook страницата, абонирайте се за канала в YouTube, може да ни последвате и в Instagram. Най-интересното тепърва предстои.